докато още не са дошли първите ми клиенти, ще кача видеа, които съм направила маникюр в един ден. Искам от вас да ми кажете като класация, кой от тях бихте си направили, като ги номерирам от първи номер нататъка. Така че качвам видеята, а от вас очаквам в коментар да ми кажете кой от моделите бихте си направили на първо място. Номер 1. Червено с частици. Номер 2. Средна дължина с цвят бордо. Ето го. Само да кажа, че всички цветове, които съм използвала, са на фирмата Dark. Номер 3 е къс вариант, форма квадрат с бордо. Както ви казвам, това са цветовете бордо, които са в момента най-актуалните. Номер 4 е този френски маникюр с бордо и гламур. И номер 5 също с френски и с цял ногът лакиран с бордо. Кажете ми в коментар кой от тези модели бихте се направили.